Здравейте! Вие сте с втори епизод на Дамакаст, нашата колаборация между БНТ и БНР, в която си говорим за всичко женско тази седмица. Коя съм аз и защо аз съм с вас, а не Ани? Защото когато Ани я няма, аз ще водя подкаста от името на БНР. Аз съм Беки и съм редактор в дигиталната дирекция на радиото и се занимавам с писане, но сега ще трябва да се занимавам и с говорене. Момичета, спасете ме от притеснението и кажете как сте. Аз съм притеснена, защото вече снимахме веднъж и винаги има място за подобрение. Нали, Тони? Да, да припомня на нашите зрители и слушатели. Аз съм Тони и съм от БНТ. И Пао е притеснена, ти започна. Аз искам да ви кажа, че не съм тъжна. Не знам защо, просто станах накриво и се надявам чрез този епизод, сега като си изговорим всичко и приключим, да си заредя социалната батерия, нали, след един женски разговор. Така мисля, че той може да оправи нещата. Затова се надявам на вас да ми повдигнете настроението днес. Понеже аз измислих насоката на днешния епизод, в интерес на истината имам точно това, което ти трябва. Мисля да ни върна нас и нашите зрители в детството или по-скоро да ни накарам да си представим, че сме ни съвременни деца. Но не тъжни деца, такива, които обичат да гледат филми, обичат да играят, обичат да се забавляват и в същото време са заобиколени от някои доста противоречиви продукти на забавната индустрия. Така че направо предлагам да преминем към първата ни рубрика. Да припомним само на зрителите и на слушателите ни, че първата рубрика се казва "Това не е в скобички дамско", където ще споделяме какво е попаднало на дамския ни радар тази седмица. И понеже аз съм една много сериозна дама, на моя дамски радар тази седмица постоянно излиза новата адаптация, екранизация или лайв-екшен версия на Снежанка. И понеже съм обсест по някаква причина от филмите на Дисни, реших да ни спра вниманието именно върху тази тема. Аз мога да се представя, че само заради това, което сме видели като Reels и TikTok клипчета от главната актриса, което аз така и не разбрах какъв е проблема, така че ни разкажи. Ето, проблемите са няколко, според интернет пространството. Тук искам да кажа, че аз лично не съм се нагърбила с идеята да джъджвам Рейчел Зиглър или да казвам, че не е достатъчно красива, за да бъде Снежанка. Тя ще бъде Снежанка. Всичко започна още въобще като се заговори, че ще има такъв филм, защото ние знаем, че Снежанка е бяла като сняг, с устни червени като кръв, коса гарванова червена и черна. Да. А пък нашата Снежанка, модерната в момента, е латино, в което според мен няма нищо лошо. Обаче тя успя да си събере повече хейт даже от Ариел, последната Ариел, която пък е от афроамерикански произход, доколкото си спомням. Та, въпросът е, че така започнахме с произхода на Снежанка, която не е бяла като сняг. После тя заяви, Рейчел, тя заяви, че тази версия на Снежанка ще е по-добра. Вие разбирате ли какво значи това за хората, които издигат в култ? Буквално в култ класическите филмчета на Дисни. Тоест, и какво имам предвид като по-добра? Че тя ще промени историята? Че филм ще бъде по-добър от дори книжките ли какво? Посланията ще бъдат по-добри. Снежанка била... Нея лично притеснявала оригиналната Снежанка. Нашата Снежанка сега нямало да чака да бъде спасена. Нали? Това The Damsel in Distress сюжета вече е тотално загърбен от Холивуд. Тя няма да бъде спасена. Тя ще се бори за своите права и всъщност на лидер. И естествено го каза в... Можете да си представите колко самоуверено го каза, някакси загърбайки цялата история на олд Холивуд анимациите. И естествено това беси супер много фенове. И след това имаше проблем с бюджетата.
които вече ще бъдат CGI, понеже по някаква причина те бяха решили да кастнат хора с среден ръст вместо истински представители на по-низките хора. Mm-hmm. Като Питър Динклич, ние знаем кой е той, Тирион от Game of Thrones. Да. Тогава много се обиди от този факт. И продукцията беше отложена. Даже дълго време мислихме, че е канцелирана. И в последните дни излезе новия тизър-трейлър на продукцията, която оказва се, заради цялото забавене, ще излезе 2025 година. Аз лично искам да ви кажа, че съм супер скептична и просто не мога да понасям новите лайв-екшен филмчета на Дисни. И особено много ме притеснява това, което се случва приказки за деца, приказки, които би трябвало да ни отвеждат в една друга реалност. Да. Една приказна реалност, в която тези проблеми ги няма, хора. Децата не би трябвало да си пускат това, за да живеят с проблемите на нашето време. Вместо да се пренасяме в тази приказна реалност, те успяват в буквално всеки следващ филм все повече и повече да наблъскат проблемите на цялото ни съвремие в дискусията за тези приказки. Така че какво мислите вие по въпроса? Ами, аз мога да се включа тук, защото аз съм върл истински фен на анимациите, филмите на Дисни. По принцип не подкрепя много лайф-екшените, защото аз си харесвам анимацията във вида, в който си е, историята, която разказва, приказката, която си е. Аз не мисля, че на децата, които ще гледат този лайф екшън, ги интересува дали джуджетата са AI или не, дали Рейчел Зеглър е с кожа бяла като Абанос и с коса черна като... Не, с кожа бяла като сняг и коса черна като Абанос и така нататък, нали? Затова тук мога да те оборя по някакъв начин. Пала, изне нещо. Аз само искам да кажа, че съм напълно съгласна. Ние тук говорим за русалки и принцеси. Аз точно не искам да пренасяме тази дискусия за раса, етническа принадлежност, полова идентичност и така нататък в полето на приказка за русалки, за джуджета, принцеси, вещици, вълшебни огледала и така нататък. Точно така е, само че Тони, нали, каза това, децата няма да го забележат. Да, те няма да разберат, може би, сигурност какво се случва. Но родителите са тези, които ще заведат децата на киното, които ще платят за Netflix, примерно, ако го излъчат и така нататък, да го пуснат вкъщи или каквото и да е. Тоест, това е всичкото, цялото нещо е насочено не към нас, порасналите деца, а към родителите, които ще заведат децата си, наистина деца. Колкото до самия филм, аз сигурно също не би го гледала. Не точно защото не ми се гледа детско филм, че гледаме и се анимация, искам да е класическо, но когато видя нещо да е обвито по този начин, маркетинга около него да е такъв, то моментално става непривлекателно за мене. Но пък ако имам дете, не знам, може би бих го завела. Със сигурност бих. Това са вечните детски приказки и истории, и то, както казваш, нали, маркетинга залива ни от всякъде. Да. Децата ще видят трейлери навсякъде, ще има и тук в България. Не ми харесва, че всичко е маркетинг, но на този етап, ако имах дете, нямам, но имам по-малки брат и сестра, аз бих ги завела за да видят. Те сами могат да направят, да си изведат накрая за тях си някакви изводи от анимацията, гледайки я и игралната версия. Но пак казвам, за мен е едно малко дете, наистина няма да го интересува как е направен този филм, кой играе, дали репрезентира правилно или не. Те ще следят историята, искат да е красиво, искат да е магично, искат да е на 3D. Нали? Това е нещото, което според мен децата ги привлича най-много, а не всичко. Да, то изкуството се е променило. Нали? На нас не липсва любимата 2D анимация, само че вече на тях това не им е интересно. Да. Както си на родителите ни им е било в някакъв момент по-интересно черно-бяло. Обаче аз знам със сигурност, че на Тони все още е интересен Шрек. Моля те, кажи за Шрек. Не, аз искам само първо да върна на твоето изказване, за да го разгледаме по точки, нали? Mm-hmm. Първо обсъдихме това главната актриса от какъв происход е, и второто нещо е, според мен е за Снежанка най-големия проблем е голямата уста на Рейчел Зеглър, mm-hmm. която само плямпа и не знам изобщо тя дали си е направила някакво проучване, как нали, трябва да се води пиар, кой я съветва изобщо. Ти не можеш да обясняваш как ще искаш да промениш приказката, искаш да направиш Снежанка лидер. Лидер на какво? Хора,
тази жена е преживяла три опита за убийство. Единия е успешен. Единия е успешен. Какъв лидер? Как ще се промени приказката? В смисъл, ще се бие накрая с принца ли? Аз не разбирам как може да промениш като лидер. Харесвам детските анимации, детските приказки, защото има добро, има и лошо. Нали, Снежанка превъплащава един образ на една изключително нежна, галантна, доверчива млада дама. Нали, тя така, вижда... тя може би иска да каже, че ще бъде лидер на тези джуджета. Ама защо трябва да е лидер? Тези джуджета я уважават така или иначе. Я каже колко я уважават в Шрек. Това няма общо с Шрек. Това е конспирация, която е за накрая. Аз не мисля, че приказката и филма трябва да бъдат променени по такъв радикален начин, защото хубавото при детските анимации е, че има добър, лош герой, има поуки, които трябва да се изведат децата и трябва да... смятам, че тези главните герои трябва да бъдат примери за подражание. Не, ние също не знаем колко ще бъде променено. Сега аз не съм гледала трейлър. Ти гледа ли го? Да. И виждаш ли да е много по-различно? Аз даже бих го гледала. Смисъл... Усети ли някаква разлика в историята, в целия сторилайн? Това, което ти показва. В някаква степен със сигурност е загадното, че ще има разлика. Аз наистина искам да го гледам. Ние сега сме в полето на предположенията. Конспирации малко. На фона на да това, споменем, което Рейчел ни казва. Да. И това, което в интернет в момента се надува като някакъв балон. Около един филм, който дори не би трябвало да е толкова важен, хора. Обаче някакси ето захваща едни теми, които защо изведнъж... Защо? Та не е важен. На тази маса след човек, който е гледал Мулан на турски, моля ти. На всички езици съм го гледала. Мога да изпея Let It Go. Имаше една версия мултилингва от 42 езика. Не ги знам, обаче не я мога да изпея. Да, и аз имам твърде много знания за песните и сюжетите на Дисни. Повече отколкото ми се иска. Да, тук това е много интересно, което казваш. Защо въобще трябва този сюжет да е сюжет за момичен лидер? Смисъл, трябва да. Но пък друго се замислям, сега тук малко в исторически такъв контекст. Тези приказки, по принцип, техните оригинали, също в векове са претърпели някакви брутални изменения. Тоест, те бруталните неща по-скоро са премахнати, да, за да може да бъдат адаптирани към едни нови деца. Новите деца на онова време, примерно. И сега към новите деца на нашето време. Пък правим нови и нови адаптации. Тя приказката живее просто с епохите. Така че може би не трябва толкова много да се пренавиваме. Но има темата. Фундаментални основи, в които за мен е Снежанка една изключително красива, нежна, свенлива млада дама. Нали? Тя не е лидер, тя не би трябвало да е лидер. Тя не репрезентира лидерите. Има други истории, има други филми, които репрезентират, нали, жени, буркини, феминистки, лидери. Нали? Не би трябвало да променяме и Снежанка, така всичко да върви в една посока. Обичам киното, обичам анимациите, защото има огромно разнообразие и има филм за всеки му. Всеки има различен любим анимационен филм. Защо всички да ги правим едно? Хайде да направим и Брата на мечката с женски персонажи, които се борят за не им свобода. Давай идеи. Само не им давай идеи. А не, няма да се чакате, че сега погледнах в интернет и им написах каква е истинската история за Снежанка. Аз я знам. И тук има някакъв цитат от някакъв сайт, че Злата кралица се опитва да отрови, нали, Снежанка три пъти общо и дори в един от пътите е яла някой от органите на Снежанка. Не, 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 виж каква е историята. Злата кралица реално, мисля, че е истинската майка на Снежанка, според приказката, писаната. Един ден си шия нещо, нали, три капки кръв падат, защото се обожда и казва, искам дъщеря ми да е с коса черна като абанос, кожа бяла като сняг, устни червени, като не знам си какво. Тя наистина и се ражда такова дете. В един момент, тя като е на 7, мисля, че на 7 години Снежанка, майка и собствената и майка започва да я мрази и ненавижда, защото тя е по-красива. Тя има това вълшебно огледал пак. Нали, огледалце на земята, коя е най-красива, огледалце на стената, коя е най-красива на земята. И тя казва, нали, ти си, изведнъж казва Снежанка. И майка я поудява. И докато Снежанка е на 7, я праща в гората и плаща на ловец да я убие и да й донесе белия дроб, мисля, че и сърцето, за да може да ги пръсне със сол, да ги изяде и да стане тя най-красивата. Като...
това е, нали, версията, която в момента, нали, гледаме от старата анимация, е малко по-различен начин. Правят версия на Злая кралица като мащеха, за да не е чак толкова страшна историята. Да, да не е чак майката, че си убиват. А в крайна сметка има доста допирни точки, защото овеца има добро сърце, нали, оставя, тя отива при джуджетата, джуджетата я спасяват първи, втори път, трети път не успяват. Има също така една разлика в това, че принца като идва и се влюбва в Снежанка, което е супер крипи според мен. Вижда тя лежаща бездиханна. Аз много я харесвам, ще си я взема. И си я ходи си навсякъде с нея. Според историята, нали, яде с нея, ходи тук, ходи там с нея. И от, от неговите придворни, които му помагат, реално на някой му писва. Ама наистина му писва той да се разхожда с някакво безжизнено тяло навсякъде без смисъл и почва да я налага отзад и така парченцето ябълка. О, Боже, от подкаст на ужасите почва да става. Има много такива. А, че добре, стига. Да, извиняваме се на всички наши слушатели и зрители. Само за такива конспирации от детските слаби сърца. То не е конспирация, това е истинската добре, история. Добре, истинските истории зад Дисни филмчета, за Дисни принцесите. Добре, да няма да продължавам, ще оставя малко поле за размисъл на слушателите и зрителите. Айде да завършим нещо, направим такъв епизод. Поносимо. Кажи за Шрек. Има една конспирация, която съм склонна да вярвам, защото най-любимата анимация на този свят, най-любимия филм винаги е и ще бъде Шрек. Едно, две, три, всичките на кълъп даже. Всички знаем Лорд Фарклот, ниския, с косата. Хубата прическа. Боб. Прическа Снежанка, by the way. Да, има една теория, че Снежанка е била с едно от джуджетата, за да се роди Лорд Фарклот. А кое е джуджето? Сърдитко, да. Точно така. Защото е съвсем логично. Височината, прическата, нали, самочувствието, не знам къде го е взел, но пак е някакъв такъв бичи боси. Но... От мащката. Това... Тук няма да... Просто не дей пала. Това вече е някаква друга... друг жанр. Но също така той има и огледалцето. Огледалото. Да! Да! Коя е най-красивата принцеса, кралица за мене, като си търси жена? Добре, това е много притеснително, но някакси достоверно. Оставям поле за размисъл и искам да чуя и вашите коментари. Да, нека в коментари ни се напишат всякакви такива истории, които можем да разгледаме и да разкажем в някой епизод, защото наистина това е супер за самостоятелен епизод. Добре, ако искате да закрием тази рубрика и да отидем под плата на нещата. А за тези от вас, които са забравили под плата на нещата, принципно аз си мечтая, искам да бъде любовната ни рубрика, но няма как да стане. Ще ви разкриваме някакви тайни, които сме открили или някакви шокиращи новини. Едно от нещата, които аз скрих миналата седмица, обаче се забравям да ви разкажа, е за певицата Дъфи. Ако се сещате коя тя е тази, която е, говореше се през 2008, че тя ще е наследничката на Amy Winehouse. Пее песента Мърси, която всички знаем, супер популярна, пускат я мисля, че на всяка сватба, като излязат булката и... И във всеки караоке бар. Да, да, да. Така, няколко факта за Дъфи. Дъфи е... има супер много албуми продадени през 2008, мисля, че има най-много албуми продадени в Англия. Получава и успява да спечели 3 брит награди, грами и в един момент тя изчезва. Къде изчезва? Обаче никой от нас не разбира. Вие никой не сте се питали, доколкото и да ви хареса тази песен, не сте проверили дали тя има някоя ново парче. Не сме проверили, Паула, но аз съм се питала поне няколко пъти какво стана с Дъфи. Ими Дъфи, тя въобще не е забавна историята, публикува през 2020, ще ви изложи ли 2021, стейтмент такъв в Instagram, текст на ноутс написан, където разказа какво е се случило. Всъщност на нейния рожден ден тя е в ресторант, отвлича тя. Не знае кой е отвлича, защото е била руфната. Руфната, самата тя мисля, че не използва точно този израз, но това е когато в напитката... Опиятия някакъв. Да, си сложат някакъв наркотик, който естествено моментално я приспива. Има спомени как е в кола и я качват на частен самолет. Името на нападателя така и не се споменава. Тя бива отвлечена и за... излитат за друга държава, където мисля, че е била държана около месец, без да има контакт с близките си, без да знае какво ще се случи утре и така нататък. Самата тя казва, че има възможност да избяга, но не го е направила от страх. И
след това по някакъв начин нормално това се отразява кариерата, тя сама решава да я приключи. Но факт е, че самото и семейство мисля, че и тя до този момент не е била въобще готова да говори. Защото тя почва да говори това само чак през 2020, а се е случило доста преди това. Аз веднага като прочетох това, защото видях скриншоти от този стейтмент, исках да проверя в профила и това вече е изтрито. Тя мисля, че 2021 пуска някаква песен или сякаш ще се завърне, ще има песен, но песен няма. Също така, какво друго имаше за нея? Горе-долу това е, няма да навлизам в детайли, защото предпочитам на всеки, който му е интересно да провери, тя има, доколкото знам, собствен сайт и профил, но се замислих как хората стават толкова известни и ни понякога, ако те не публикуват песни, не се запитваме въобще какво става с тях и колко, чак сега, защото това стана вайрал в TikTok, аз оттам разбрах, откъде друга да иначе ще разбера, разбирам какво се случва с тази жена. Wow. И на какво са подложени, нали, популярните жени, толкова красивите жени. Има доста примери в историята, нали, на толкова красиви жени, които, с които бива злоупотребявано. И въпросът ми е, знаете ли за друга такава история? О, не. Не и с реално известна личност. Това е много любопитен случай. Обаче, наистина си мисля, момичета, пазете си. Пазете си напитките, внимавайте с кой общувате по барове и ресторанти. Ходете с приятели, приятелки, хора, на които може да разчитате. Не се впускайте в приключения с непознати, може би е важно да го споменем. Нали, аз съм всъщност съм за raising awareness за това нещо, но съжалявам, Павла, но аз не вярвам на тези неща. Не вярваш, че това се случва. TikTok, жена, която е била известна, сигурно е фан на живота, решила, че иска да се връща. Някой невероятен пиар агент е казал, и сега ще измислим, ще скопим най-невероятната история. Не, така се за тия неща, че има хора, които реагират много. Не, аз го разбирам това нещо, аз не казвам, това е просто моето мнение, аз си заставам зад него. Има супер много истории, които на ежедневна база вървят какво е станало с този, с онзи. Особено в TikTok, фейк нюз и мисинформацията се разпространява. Ей така, само защото някой иска да разкаже нещо и може да стане огромно, защото за една нощ може да достигне до милиони и милиони хора. Да, и особено хора, много зависи, нали? Когато е разказано. По... Къде си чела ли си някакви статии или информация по въпрос, нали, не само в TikTok? Да, защото аз веднага след това проверих. BBC са правили интервю с нея. Има реално всичко, което ви разказвам от интервю на жената, която е направила и която се познава с Дъфи. Тя самата пише в самия текст, че има много неща, които Дъфи е казала, но са се разбрали да не споделя. Тоест е достоверен източник, историята е истинска. С фенфикшените е съвсем друго нещо. Това е отделен епизод. Да. Все пак да те питам, чел ли си фенфикшени? Писала съм фенфикшени. И аз... Което е по-лошото? Ами, какво по-лошо? Ме съчетяха. Аз имах кариера почти на 13. Какъв ти беше юзернейм? Искам да разбера просто. Е, Паула до черта Ашли. Ашли? Да, ми не знам. Не, харесвах една песен, като бях много малка на Ашли ти издел. Знам, he said, she said, нали? В Wattpad ли си ги писала? Не. А къде? В един български форум, Twitfun. Сега всички наши зрители и слушатели трябва да намерим тези истории. Не, защото мисля, че го закрих. Аз наскоро си викам, нямах пари да си купа някоя книга и беше... по Коледа. Викам, не мога, не искам да си поръчам нещо от Амазон, такова трябва да си намеря. Абе, гледаш ми се здрач, исках да чета нещо за здрач. Викам, я да отворя добрия стар Twitfun. И винаги го нямаше сайта. Но имаха прекрасни разкази там и между другото, нещо, само сега ще го спомена и повече приключваме тази тема. 50 Shades of Grey. Аз съм учела, когато съм била силно на 11 или на 12. Въобще не беше написано по този начин и беше в самия сайт Twitfun, където се пишеха фенфикшени на здрач. Често не само се пишеха и се превеждаха от чуждестранни такива. Това, колкото... Не знам как да го докажа, много искам, може би заради това бях проверила. За сайт искам да, всички да знаят, че 50 Shades of Grey е вдъхновено от здрач.
То е фенфикшън на здрач, защото това даже стана известно по едно време като информация. Ами, не знам, аз винаги като го кажа на хората, аз съм по-майната. Аз съм го чела на български, докато съм била на 10-11 за тази въпрос на голяма любов. И е скандално, и после вижда, че това нещо се е публикувало, че има вика, боже, всички ще разберат какви мръсоти съм чела. Аз я може да си излекувам 50 Shades of Grey травмата, така че трябва за тази голяма любов да направим един отделен епизод. Но може за този тип голяма любов. Можем да хванем тази тема и да я прелеем в последната ни рубрика, която е Wellbeing, където си говорим за ментално, физическо, психическо здраве. И си мисля точно за тези фенфикшени и книги при малките деца, дали по някакъв начин не увреждат представата им за интимни взаимоотношения. Вие какво мислите? Нали? И аз съм чела. Всички сме чели. Някои сме писали, но аз като чили знаех, че чета, нали, някаква фикция и ми харесваше, нали, Harry Styles, One Direction особено. Най-много обичах мафиоти, автор. Аз съм израснала с автор, което стана на филми и на книги, които нямат нищо общо с това, което бяха от начало. Но имам чувство, че децата днеска, защото бях в парка, с приятелки се разхождахме и малки деца минаха покрай нас, говореха си за срамните темички и секс, нали, бала. И тя вика, сега ще ти кажа как става, аз съм го чела, нали, аз ги виждам, че видимо са на 13-14, аз съм го чела, нали, тука, виж, говореха си точно за, мисля, че има една алтернатива на автор в момента в Wattpad, казва се Duplicity или нещо такова беше. И си говореха точно за това нещо и малко се притеснявам дали това е източника им за информация, що се отнася до интимни взаимоотношения, взаимоотношения с партньори, човек от срещната страна. Ти откъде четеш? Оттам? Какво очакваш? Не, аз ти говоря, нали, пак за преди и сега, не мога да преценя, затова ви казвам. Аз съм чела също, но, нали, тогава имаше и това и това и разбирах, нали, аз не съм си говорила с приятелки, нали, как се прави това, аз съм го чела, ще ти кажа. Нали, по друг начин може би се случиха нещата, въпреки че и ти си права, че и аз, и ти сме чели и сме се развили добре. Те обаче аз имам чувството, че нашето поколение малко повече си даваше сметка как се разграничава фикция от реалния свят. Смисъл, говори както... за себе си. Не, ти каза същото. Ти примерно каза нещо, което и аз така чела съм ги, обаче съм знаела, че чета измислица, че някой го е измислил, даже че смисъл, аз примерно като съм ги писала, съм писала глупости, измислици. Тоест... Проблема не е измислицата, нали, много фикцията, аз те разбирам, но може би е това... Имам чувство, че някаква влиза им в главите, че взаимоотношенията са, ние се караме, ние се бием, после правим луд секс и се оправяме. Нали, повечето фенфикшени е точно това сюжета. Нали, и се притеснявам дали има по-малки деца, нали, тинейджери, които си мислят, че реално това е връзката. Нали, да се карат, да се бият и после да се плющят и да се оправят с извинения. Може да се изрежда. Не, аз тези мъжи практики ги придобих по-късно в реалния живот. Не от фикциите. Нормално е. Всяка жена минава през това да си харесва Bad Boy, не Гош. Няма как. Смисъл, явно привличат. Да говорим тук вече за тръпката. Предполагам. Вече като по-остареш си кашов, се тая. Не ми занимава повече с въпросната тръпка. Може отново да отворим дискусия, който желая от нашите слушатели и зрители да напише в коментарите или да ни пише на нас Team какво Edward, мисли. Тим Едвард или Тим Джейкоб. Да, Jacob. И също така може да напишете любимия си фенфикшн, защото мисля да се върна. Да, моля ви, напишете, ако четете фенфикшн и напишете, ние ги искаме да ги прочетеме. Имаме нужда. Добре, последно исках само да кажем за дамския Wellbeing. Четох много интересна статия за това, че метаболизмът не се забавя всъщност с възрастта. И аз много често си говоря с моите родители, нали, вече усещам на 20, няма да казвам колко години съм, виждам разликата, почнах да имам паласки, забавя ми се метаболизма, тялото ми не е същото, подготвям се за старост. И майка ми, нали, съответно вика, да, така. Това са през годините много разговори такива сме имали. Така какво прочетох? Всъщност няма съществена промяна в метаболитния темп между 20 и 60 години. Защо? Значи, хората принципно средно по 3,8% трябва да губиш горе-долу мускулна маса на десетилетие.
това сега се случва, нали, имаш промени с кръвната захар, залежаваш се повече, работата ти се променя, по-заеци и така нататък. Но ако ти реално тренираш всеки ден поне по 30 минути и ядеш супер много протеин, достатъчно, това няма да се случи и ти се забавя метаболизма. Просто хората си променят живота, като устаряват и си мислят, че е доказано, че може да се забави, всъщност не, напротив. Той няма как да се забави поне докато не ставаш на 60, ако се поддържаш супер малко. Искайте да ви питам, забелязали ли сте такива неща в себе си? Аз смятам, че съм млада и свежа, за да си мисля за какво ще стане след. Що видиш на моето? Нали, поетапно живота ми първо свършва на 18, после на 20, сега съм го дигнала до 25, па после не ми се мисли. Съжалявам, да не обидя никой. Но аз съм склонна да вярвам в това, защото в момента тренирам изключително усърдно и се опитвах, нали, да ям в калориен дефицит и да тренирам супер много и да се лишавам и от това, и от това, и от това, и от това. В един момент се изморих. Не, просто не ставаше нищо, нали, давах всичко от себе си и за лятото си казах, добре, нали, така или иначе е лято, ще има почивки, ще има да излизаме тук и там. Ще дам малко, ще бия педала спирачката на цялото това нещо, ще се върна към него зимата и просто ще си хапвам както си искам. И увеличайки тренировките, увеличайки храната, забелязах, че от нищо почнаха да се получават нещата. Да, нали, дръпнах супер, с 2-3 килограма за един месец, без да полагам каквито и да е усилия от към... Нали, естествено, че не се тъпча с пържено и така нататък. Но просто си хапвам от всичко, по колкото на мене ми е вкусно. Така че съм склонна да го повярвам. Но си мисля, че и метаболизма е обвързан с хормоните при мъжете и жените в някакъв начин за бързината му. И когато хората остаряват, нали, при жените мисля, че естрогена падаше надолу, а пък при мъжете тестостерона, и оттам нататък е трудно, мисля, че да съграждаш мускулна маса. Да, със сигурност вече, особено жените след една определена възраст, трябва да внимават и то някои неща и не питат, разбира се, но има вариант наистина ти да поддържаш максимално добра форма. С много малко усилия, вярвам. Може би трябва да... достатъчно по 30 минути на ден да отделяш. Аз мисля... За тези, които имат куча и друг, като мен няма нужда. Че втората част на епизода, интервюто с нашата съвременна Мери Попинс, добре ще ни пренесе от далечното бъдеще на Паула, в което метаболизма и вече забавен и тя мисли за устаряването, до полето на детството и в момента. Аз просто щях да кажа да спрем да си говорим неща за възрастни, за да можеш така да променим към... Да. Да си говорим за анимация. И пак, не може ли? Може, аз съм подготвила въпроси. Кой ще ни е гост, Биси? Гост ще ни е Светелина Марева. Аз се наричам съвременна Мери Попинс, защото реално тя така също се определя. Цвети гледа деца от 17 годишна. Първо го започва като странична работа, после вижда, че начинанието доста добре потръгва, съветва ти да направи бизнес. Много е лесно да завъртиш един бизнес с нещо, което ти се отдава. Само, че Цвети решава да направи нещо малко по-различно. Тя се прехвърля в сферата на социалното предприемачество. И има много интересни истории за разказване. Тя е на 25, няма деца, обаче твърди за себе си, че един ден да изкара без деца около себе си тая енергия и щуртия покрай тях, сякаш, нали, се чувства ограбена, сякаш нещо и липсва. Което ми е много интересно от гледна точка на една съвременна млада жена. Ние обикновено се плашим от децата до някъде. Самолета особено. Да. Така че мисля, че има какво да научим от Цвети и инициативите, които тя си е планирала, са доста полезни и за родители, и за малките. За това да я поканим. Да я поканим. Казваме здравей на Цвети, Светелина Марева. Аз те представих като съвременна Мери Попинс. Много ми хареса това, благодаря ти. Знам, ти така си красива в организацията. Ми има история зад името. Ще ни я разкажеш. Да. Иначе на мен Мери Попинс ми е една от любимите книги някога, които съм чела. Само, че Мери Попинс е много строга. Много елегантна, много взискателна дама. Mm-hmm.
А ти? Как се разбираш с децата? Значи, идеята, всъщност името е Мени Попинс и една майка го измисли, защото ние сме като всички тези тогавашни детегледачки, които не са били просто детегледачки. Те са от един калибър. Абсолютно всички идват в семейството, без семейството да ги е викнало. Семейството не знае какво точно те правят. Те идват уж реално на магия. Идват уж от правителството, което ги изпраща, за да могат да помогнат. Да, с чадър се спускат от магическа вселена, имат магически способности, бавачката Макви също. Просто Мени Попин звучеше по-добре, отколкото Мени Макви. И нали, затова така дойде името. Идеята е просто, че това е една фигура, която помага на, на цялото семейство. Не просто гледа децата, тя влияе на целия квартал, защото те са в някаква кризисна ситуация. И това е идеята на тази организация. Буквално в нея участват мъже, жени, абсолютно всеки, който иска да допринесе за развитието на, нали, на каузата и на мисията и да го направи, нали, под това прозвище и да бъде част, нали, от всичките много Попинс. И просто да имаме име, което да ни обединява и хората да ни разпознават, разбира се. На мен в твоята история, за която си говорихме преди епизода, много ми хареса факта, че аз го споменах. Ти можеш просто да създадеш някакъв бизнес, да си разработиш един бизнес план и да си печелиш като детегледачка, в което, ако обичаш деца, няма нищо лошо. Обаче ти решаваш да го направиш наистина социално. Това си е социално предприемачество. Как един млад човек въобще тръгва по този труден у нас път на прокарването на социални каузи, мисии? Аз тръгнах да правя бизнес реално и в някакъв момент тази организация, понеже тя няма как да съществува без да има икономическа, нали, 50% е в полза на обществото и 50% е с икономическа дейност, т.е. без частта с бизнеса няма как да съществува. Тръгнах да го правя бизнес, чисто бизнес, просто сметките не ми се получава да правя бизнес свързано с деца, просто сърцето не ми го позволяваше. Много дълга е историята. Не ми харесваше и не ми допадаше този модел. Реално аз от малка съм доброволка и съм преподавала на деца и просто така ме е завъртял, нали, живота, че винаги съм участвала в някакви каузи, които са свързани с деца. И потърсих и сега в този момент, защото реално специалността ми е съвсем друга и аз това го правя малко на страна. Но абсорбира голяма част от времето ми. Реално... Прави си мисълта. Не се притеснявай, ние може да ти как може да ви зададеме въпроси. Защото аз не разбрах много. Тоест, ти кажеш, че е социално това, което правите. Да. И една от вас или един от вас може да промени цял квартал. Нещо такова те чу, да кажеш. Не, това е във филма. Да. Ние нямаме магически сили, ние сме хора. Не ви кажа, че е отива. Помагате не, не, на квартал. Това е историята на Мени Попинс, под която ние удобно искаме да се настаним. Но не казвам, че правим нещо такова. Това, което ние правим, е стъпка по помагате стъпка. Помагате на цялото семейство, но какво включва това? Не, ние не го правим. Ние правим, в смисъл, говорим си със семействата. Ако да кажем, че споделянето и разговорите на ежедневна база е някакъв вид помощ, да. Може би помагаме на семействата. Само с присъствието си, с приятелската си подкрепа. Но реално услугите, които предлагаме, са под формата на работилнички, събития за родители и деца и детегледаческа дейност, която е много скромна, защото нямаме супер голям капацитет и ресурс от към хора за това. И тя е по-скоро за хората, които вече участват в тази организация, когато искат да могат да излезнат вечер или са в някаква по-така сериозна ситуация, в която не могат да си гледат сами децата и ние си притичаме на помощ. Да, по този въпрос искам да попитам.
Понеже си в тази индустрия, често ли българските родители имат нужда от такъв вид помощ? Да, много често. Мисля, това е напълно нормално. Особено когато няма детска градина, няма някаква институция, на която да пратиш детето си. Има родители, които избират децата им да се гледат изцяло детегледачки, вместо да ходят в тази институция. И просто е много търсено нещо, обаче има много фактори, които не го упростяват и го правят сложно да бъде достъпно, лесно достъпно. Много дълго време си мислих как това може да се измисли. В момента имам нещо на ум, обаче все още не се осъществило и работя по въпроса. Тъй като имам много момичета, които в момента учат педагогика и те искат да работят като детегледачки във всяка една секунда, в която не са на университет, хем да тренират способностите си, хем това да им се смята като стаж, хем да изкарват пари. И работя по това да го направя по-достъпно. А в този ред на мисли, какви са изискванията? За да бъдеш една съвременна Мери Попинс. Само педагогика ли, смисъл, ако не съм учила? Това на мен е много голям проблем, защото аз не съм учила педагогика. Имам някакви курсове, обаче те нямат толкова голяма тежест. На родителите, които аз срещам, им е напълно достатъчно моят опит и това, че имам прекалено много хора, които застават зад гърба ми. Да. И да кажем, че изискванията са просто да излъчваш добра енергия вече. Да си млад и да си личи, че си мил. Да кажем, че доста са се стеснили. То не виждаш ли? Няма как ти да си. Аз имам въпрос. Ти наистина изглеждаш мила, да, и носиш добра енергия. Обаче, примерно аз преди да родя, да, супер много се страхувах и размишлявах върху това, аз откъде ще го намеря този авторитет да гледам дете? Тоест, самата аз не знаех дали съм достатъчно изградена личност, разбираш ли, за да мога вече да предам нататък някакви житейски основи. И ми е много интересно ти така откъде черпиш този авторитет и как успяваш да... Как омагьосваш децата, ми е много интересно. Да. Значи аз имам много случки. В началото една майка... първият ми ангажимент реално, тя ме помоли и работата ме намери. Тя беше като хей, Цвети, аз бях в училище, искаш ли да си изкарваш допълнителни парички? Тогава исках да събирам пари за камера. Нали, ще гледаш моят син. И аз, нали, когато, нали, не мога, за 2 часа на ден. И аз бях като окей, чудесно. Отивам първият ден, взимам го, отиваме в площадката. Тя казва, може да му вземеш един сладолед, взимам един сладолед, той иска втори, аз му взимам втори. И ако тя не беше дошла и не беше видяла от блока, ако беше поискал трети, аз чак също да му взема трети. Така че в началото не разбирах много нещата. Бях перфектна, просто защото си играх с тях и бях мила, обаче във времето разбрах, че ако искам... Просто хем, че ми стана интересно, хем нещата станаха вече по-сериозни и разбрах, че трябва тези неща и тези успехи, които аз постигам с тях, да са малко по-целенасочени и присъствени. Все още стават много спонтанно. По-голямата част от нещата, които правя, разбирам, че са правени чрез, че са правилни чрез курсове, семинари, подкасти, книги, които чета, и те се едно просто ми дават тази увереност, защото за да гледаш едно дете и за да имаш този авторитет, за който говориш, всеки ден го виждам в родителите, реално, че понякога те ме слушат повече мен, отколкото тях. Всичко мисля, че се дължи на това просто да бъдеш искрен. Буквално просто да бъдеш искрен, да ти е празен ума, да си чист и да гледаш с отворени и възможно най-детски очи и ти към това дете. И то моментално възприема твоята енергия. Вие сте в някакъв естествен, нали, естествен момент, в който просто си комуникирате и ти... То се знае, че ти си водещата фигура, защото имаш малко повече години на земята и ще можеш
да му помогнеш да отговори на най-належащите си естествени нужди, които са храна, сън и игра. Вметвам си тук нещо, защото по друг проект, един друг подкаст, върху който работим в радиото, сега поручвам Дора Габе. Mm-hmm. И всъщност ми направи точно буквално вчера впечатление едно нейно изказване, което е с следния смисъл. Тя, нали, е най-изявената ни детска поетеса, може би. И тя няма деца. И нейното изказване е, че ти, за да бъдеш близък до децата, за да ги спечелиш на своя страна, за да ти повярват, да те прочетат, ама и да те заобичат, ти трябва да си точно близък до техния свят, да гледаш през техните очи. А пък родителите, ние вече гледаме през други очи. Ние почваме да искаме от децата нещо. Ние почваме да им внушаваме нещо. Ние... имаме несъзнателни очаквания към тях и вече не можем да бъдем част от детския свят дори, което е парадоксално. И тя казва, може би ако имах деца, което аз си пожелавам да имаш, но тя казва, може би ако имах деца, нямаше да мога да пиша детски стихчета по този начин. И това много ми импонира за това, което ти казва. Благодаря ти, че го казваш, защото противно на това, хората в момента доста често съм срещала, имам много подготвени реплики в ръкава, какво да казвам на хора, които ми казват, но ти нямаш деца, за да се занимаваш с това. Въпросът е точно, че това е непопулярно мнение и съм чувала в други подкасти аз също, че казват, че има прекалено много книжки и прекалено много измислени инициативи от родители за деца, които са все едно пригодени за техните деца и не са толкова акуратни педагогическо настроени, точно защото те не могат да се откъснат от това. И аз просто съм го забелязала как това този обществен натиск и социален натиск ти да не се провалиш това дете и че то трябва все едно да го сформираш ти от нещо. Ти изграждаш личност. Да, това е голямата потия. Да. В смисъл, щеше да ни е много по-спокойно, щяхме да сме много по-щастливи, ако просто живехме спокойно, щастливо, без да слушаме тези неща. Просто се отпуснем и живеем, и бъдем, и просто съществуваме, защото тези деца не искат нищо друго, освен ти да съществуваш с тях. И когато родителят е напрегнат, доста често родителите... Просто виждам два типа родители. Едните, които са напрегнати чисто финансово, други, които имат финансова свобода, но просто са напрегнати от собствения си ум. И резултата на децата е... от тези два типа родители е горе-долу един и същ. В смисъл, децата се развиват по един и същи начин. Нали, не получава това внимание, защото родителя просто е в ума си по една или друга причина. И просто не може да се откъсне от тези неща, които му тежат, като един демон, който ходи и просто му седи на главата и не може просто да се отпусне, да седне на килима и да поиграе с колички или да кажем... нещо друго. Понеже това е вярно, я кажи за групата за родители. Това много ме впечатли, че ти освен за деца, ти си помислила и за родителите. Много е хубаво. По-голямата част от нещата наистина просто идват сами и се случват сами. Първия път, когато направихме тази група, просто се споделиха много неща, които не знам дали е окей да ги споделям тук, но моите наблюдения са, че те имат нужда да се плачат и да бъдат чути от други хора, които също се оплакват, без да бъдат съдени. Като, примерно, много родители са ми споделяли, че ги съдат на площадката, че тяхното дете не се държи перфектно. Mm-hmm. Или в училище, ако твоето дете има нисък успех, идват и просто някакси усеща се едно във въздуха, че ти не се подкрепяш. И аз искам да ги направя тези групи и да ги разширявам и да намеря хора, които да доброволно. Ти вече я разшири, аз идвам да се оплаквам. Да, ако можеш да ги именежираш също, би било чудесно, защото малко ми стават много нещата, но аз вече имам една майка, която доброволно сама реши тя да менежира тези групи, което е чудесно. Просто сега, нали, да, няма значение. Това са излишни подробности. И въпросът е, че ги направих тази идея, където да е safe place за родители. Mm-hmm. И работилничките са safe place за деца, защото ние сме млади хора, ние сме на техния къл, ние ги оставяме те просто да съществуват и лекичко ги навигираме с нашите знания.
Добре, сега ще сменям темата. Задавам си моят последен въпрос, който така съм си го усетила като преход към едни много хубави въпроси, които Тони беше споделила, че има към теб. Та моят въпрос е, понеже знам, че си завършила драматургия, че си имаш... Да, няма значение. Че си имаш интереси към това, към разказването на истории, към детските приказки, за които ние си говорихме в първата част на подкаста, част от която ти успя да чуеш. Моя въпрос е, още ли е валидно клишето, че всяко момиче иска да бъде балерина принцеса или приказката днес е различна? Добре, значи аз наистина имам много голям афинитет. Аз също така пиша и детски книжки. Искам някой ден да направя, да напиша сценарии за всичко, което съм видяла и наблюденията ми, но това ще се случи много далеч във времето, защото още не съм готова за това. Това е много смело твърдение, но според мен децата, аз съм го чувала много клинични психолози, децата нямат капацитета да мечтаят все още до една определена възраст. Ако не греша, мисля, че значи мечтите, те доста често са това как ти искаш да видиш бъдещето си и за това ти да имаш капацитета да направиш нещо такова, трябва да имаш нещо, което да те държи в миналото, нещо, което или лекичко те оплашило, и да бягаш в мечтата си с него. Тоест, така се получава този процес. И когато децата казват, аз мечтая или аз искам да стана еди какво си, е отражение на родителя или не на нещо, което са чули. Доста често това, което те ни казва, са това, което всъщност чуват от някъде, а не са това, което мислят. И ти, за да разбереш дали това е истина, трябва наистина да можеш да си толкова отворен и толкова наясно със себе си, че да можеш да разпознаваш и да менижираш това дете. Да си като а сега трябва да му помогна да видя дали къде да, кой конец да дръпна, за да то да може да стигне до правилния негов си избор, а не да расте с някаква маска на личност, която обстоятелствата около него създават. Сетих се за Бата Енчо и всички деца, които искаха да бъдат мутри, бизнесмени, да чуват шума на парите и така нататък. Да. Ето откъде е идвало всъщност, от това отражение на семейната среда. Не само социална, училищна, всякаква. Да. Аз съм много съгласна. Аз и до ден днешен съм прожекция на родителите ми. Аз изключително много дълбоко ги уважавам и им се възхищавам. И знам, че на тях също им е първия живот все пак. И те за първ път го живеят. Но пак всичко, което казват, за мен е абсолютната даденост. И може би доста хора, наши познати и техни, гледайки този подкаст, могат да си кажат, че до някъде съм някаква тяхна прожекция в новото време. Мили версия. Аз искам малко да обърнем на гледната точка и да си поговорим за децата. Лесно ли се гледат деца? Много просто, сигурно не. Питате на бъдещето. Евентуално зависи от това. Себе си питам. Внимавай, какво отговориш. Добре, значи това е малко противоречиво, но когато ми е лесно, съм супер уморена. Когато ми е трудно, пък аз го виждам и в родителите, нямам капацитет за нещо друго. Някой някъде беше казал, че да имаш дете и да отглежда дете, което е твое, е като татуировка на лицето. Днес ще смятам, че е вярно. Мога да кажа за моя опит. На мен ми е изключително лесно, защото аз ги разбирам много добре. Трудно ми е, когато съм... когато има нещо, което ме тревожи в личен план. И много дълго време търсих как тукото съм с деца, това да не ми влияе, обаче ти трябва да си искрен с тях. И това като го има, то си седи. И съм забелязала, че е лесно, когато нещата, които правите с децата и начина, по който ти ги гледаш, са малко или много... Терапия и за тебе, може би. Ми,
терапия и за теб, да, може да се каже. Mm-hmm. И сцено се опитвам да кажа, когато си гладен, да не седиш да играеш на пясъчника, защото идва, иска то, а да отидете в кухнята да готвите заедно. Mm-hmm. Тоест, самите занимания да са някакси близки до твоите нужди също. Mm-hmm. Това е. Просто твоите нужди също да бъдат изпълнени, докато ти си с това дете, да не се тормозиш. Това е най-важното нещо, за да бъдеш не изтощен и не изтормозен родител. Просто да не приемаш като наказание времето прекарано с дете. Да, да, защото... Ти си го направил. Да, крайна сметка. Да, и е напълно окей детето, ако ти имаш нужда цял ден да седиш и да чистиш, е напълно окей детето да чисти с теб. В смисъл, просто трябва да имаш търпението и да си окей с това той да не чисти като теб. Сега трябва да измисля как, ако имам нужда цял ден да седя и да лежа и да гледам Netflix, как да накарам детето да легне с мен и да гледам Netflix. Ме ми идват ужасни идеи, но да. Добре, аз исках да попитам... Не, това е в кръга на шегата. Забелязала ли си го в твоята работа? Сега аз не знам колко деца са минали през ръцете ти, но си 27 семейства. Да, значи сигурно повече от мен. Аз едно дете гушнах за първи път преди 2-3 седмици и го вдигнахме високо, без да го изпусна. Добре. Беше уникално чувството. Чувал се преди да го изпускаш. Не, ама си мислех, никога не съм хващала. Беше на 3 годинки най-сладкото дете на сенсата. Няма значение. Не си срещнала моето. За първи път ми беше. И въпрос ми беше, доста често ли травмите на децата се появяват, т.е. вече в по-пораснал възраст, идват от десо до тази крехка възраст? Значи, то е строго индивидуално според мен и моите наблюдения. Нещо, което е травма за теб, може тотално да не е травма за друг. Родителите пренесена към децата, по-скоро начин на поведение, техния живот. Да. Дори може би е травмиращо да се остава на дете гледачка, сега пак зависи да от детето, но повечето неща от тази възраст ли идват? Със сигурност, да. И аз не мисля, че все още е възможно да съществуват родители, които по някакъв начин да не травмират, както се води сега, нали, да, сме свикнали с тези неща. Да, защото всяко нещо те ефектира. Въпросът е, че ти можеш да дадеш всичките нужни средства на това дете да се справи с всичко, което го кара да се чувства itching, се едно нещо го сърби. И да, да. Травмата, нали? Травмата е това нещо, което те чувърка. Тя изобщо не е толкова страшна. Според мен травмите са нещо хубаво, което ни кара да се развиват. И да, просто въпросът е да сенеш и да обясниш на това дете без основните неща. Разликата между добро и зло, да не му натрапваш твоето мнение, но и да не казваш, ти може да си избереш злото, нали, ако ти харесва. Да обясниш на какво се дължи това. В такъв случай е окей. Окей е да травмираш детето си. Просто трябва да му предадеш тези нали, средства, да се справи само на по-късен етап. Добре, аз имам един въпрос, който много ме вълнува, защото аз имам по-малки брат и сестра и постоянно те правят пакости, особено брат ми е по-малък, нали, всеки път са едни викове на вас, младите, ценностната ви система. Какви са тези предразсъдъци, че има нови ценности за нова ценностна система при отглеждането на деца в новото време? Нали? За мен ценностите при децата са едни. На лъжата краката са къси, семейството е важно, семейния празник е важен, учи за да сполучиш, може би, нали, какви са тези нови ценности? Ти забелязала ли си нещо, бидейки учител? Значи аз по-скоро мога да се изкажа по темата за този конфликт, който ти споменаваш. Искам да кажа, че моето мнение за това младите вече не разбират, ценностите се изменят, червен флаг е за
поколение, което е комплексирано и недостатъчно доволно от себе си, за това хули по-младото. Това е прожекция. А не ли да е с всяко едно поколение, защото съгласи сигурно, че имаше една статия, в която бяха извадени вестници от едно време до сегашно време и как винаги има статия, с която младото поколение еди какво си. Точно. Това винаги е така. Така че всъщност трябва ли да се обръща внимание на това? Ами аз смятам, че децата, в смисъл, аз смятам, че съм се променила и аз не съм по този начин, защото аз супер много слушам децата, супер много ги харесвам и смятам, че в тях има страшно много мисъл и може да се учим от тях и забелязвам, че не съм единствена и че повечето родители, които много разчитат на любовта в отглеждането и създаването на детето и това им е главното нещо, също мислят по този начин и смятам, че ние ще разчупим се едно от тези стереотипи. Да, установени неща. Добре, в този ред на мисли, може би, понеже времето ни накъсява, ти казваш, че така трябва да се възпитават деца, аз казвам, нали, това според мен са ценностите, те остават такива. Няма значение. Какво ще стане, ако едно дете сега, да кажем на 7, го върнем с машина на времето преди 50 години и го съберем с едно дете, да кажем на 7. Пак също. Ще има ли за какво да си говорят, нали? Ще бъдат ли къде ми е телефона, къде ти е телефона, нали? Какво ще правим сега? Хайде да играем на това, не, хайде да играем на това, хайде ще вътре, хайде ли? Вънка, да. Или ще се разреват. Аз това се представя много дете. Значи, дете, преди колко ви ни каза? 50, при 50 години. Добре, значи дете, което е свикнало просто да си седи, да кажем, да си играе само или да иска контакта с другото дете и детето, което се само... Да кажем един интроверт и един екстроверт. Това ще е горе-долу ситуацията. Така си го представим. А кой? Миналото е? Миналото е по-скоро интроверта. Защото... екстроверта, съжалявам. Защото най-интровертното дете в миналото, според разказите, е дете, което в един момент просто иска да си подавате топка и да сте си двамата и да играете, нали, на нещо. И според мен детето от миналото ще успее да подкокороса детето от настоящето да си остави телефона, защото аз съм ставала свидетел много пъти деца, които родителите им нон-стоп им дават телефони. Така са ги закърмили. Когато са в обстановка, в която се играе и има нещо интересно, те не се интересуват от тези телефони. И въпросът е просто тази обстановка да бъде създадена от някой възрастен. И стимулирана във времето. Точно от детето от миналото. Да. Или възрастния, който има и две. Да, да, да. Тони, Пао, Цвети, за съжаление времето ни приключи. Беше ми много приятно. Обаче имаше нещо много, много обнадеждаващо и за децата, и за младите родители, и въобще така за света, в който живеем в този разговор. Една малко по-различна, малко по-детска гледна точка, която може би трябва да си припомним понякога. Благодаря ти много. Това ви пожелавам да имате тази детска надежда и искреност в целия си подкаст и това да ви съпътства. Вие сте страхотни като всички женски... Нали знаете как всяка... Рики, Клео, Ема. А то спорто си Арамиса. Женската версия. Дано след като този всички разговор, женски иска групи. Окей, да не искаш деца. Не, аз искам просто. Добре, всичко, което обсъждахме днес, ще го качим като линкове, като текстове, като допълнителна информация в коментарите. Ще си го публикуваме, очакваме въпроси, отговори, мнения и всичко, което може да ви заинтригува и да ни заинтригува и нас за бъдещите епизоди. И корица на подкаста може да бъде. Може ли да кажеш да следват Мени Попинс акаунта? И следвайте Мени Попинс акаунта. Да. Може ние да се появим там. Да. Като гости. Тя така ме подмами всъщност да я поканя. Да, защото тя има дете, вие първо родете. Унори връзка. Защото не ме време. Дискриминация, без първи век се мило. Добре, може заедно всички. Добре, благодарим ви. И аз ви благодаря, дами, за този разговор. Започнах подкаста с това, че ми е тъжно и са ми паднали социалните батерии. Но сега се чувствам супер заредена и нямам търпение да се препаре да си пусна Шрек. Казах ти. Да. Това е по същия начин на Мастарлов. Чао.